клуб Ерин Балчев Димитровград преминала през Ангел Войвода Хасково и завършила в Героя Стара Загора, многократна републиканска шампионка. Ивана, от ръцете на Станка Затева и заслужения майстор на спорта Пирио Чифудов. Заповядай. Взима интервю там. Бисер Пенев, Сливен. Сергеева е възпитаничка на спортния клуб Костов Симеоноград. Владимир Владимиров Харманли.
Георги Иванчев, Национална спортна академия. При футбола и при борбата. Георги Димитров, Симеонов град.
съдийска маса. Защо? Година. Китая, дядя.